Здравейте! В днешното видео съм ви приготвила нещо много интересно, а именно днес ще се учим заедно да рисуваме ръце. Ако ви е интересно как ще се научим да рисуваме ръце и самият процес, по който се изобразяват и се рисуват ръцете, ще се радвам да продължите да гледате видеото. А ако все още не сте се абонирали за моят канал, ще се радвам да го направите, като натиснете бутончето за subscribe. Мисля да минем през анатомията на Бамес, за да можем да видим подробно, стъпка по стъпка, как се рисуват ръцете. Естествено няма да можем да минем през всичко, което се изобразява в анатомията, но ще минем през най-важните стъпки, които ни трябват, за да рисуваме ръце. Като естествено започваме от костите на ръцете. Продължаваме с мускулите на ръцете. А сега преминаваме към ръцете, които вече са обвити с кожа. А ето и крайният резултат на всичко нарисувано.